Здравейте, вие слушате Бачкаст. Аз съм с Ивайло Соколички. Да ти кажа номера на улицата и улицата между другото. Но срещу мен седи това, което вие не виждате като наши незрители. Е мъж, който е предприемач и съосновател в един нов стартъп, който е насочен към здравето. Който и също аз използвам от една седмица, но ще стигнем и до там. Иво, здрасти, Коста. Как е? Здравей, всичко е супер. Много ти благодаря, че дойде днес. Ние, както казах преди малко, нямаме някаква генерална структура, но винаги стартирам по този начин разговора, за да имаме някакъв контекст на теб като човек, защото все пак хората ще видят на кавър, но не и на видео, което може да го намерите в LinkedIn и Facebook, и Instagram. И май само там те стокнах, всъщност с други канали не съм търсила. Не съм от най-активните по социалните медии. Забелязах, да, не мога. Но разкажи за себе си, къде си учил, откъде си, какво си правил? От самото начало. От самото начало набързо израснал съм в Словакия, където съм завършил българско училище в Словакия. Посолството, към посолството има българско училище и там, както и в Чехия, но аз завърших словашкото и на 18 години реших да се върна в България. Защо? Не защото толкова много се кефих на този етап в България. Исках да кандидатствам тук технически, после се преместа в Австрия. Бях много фен на немски език, немската култура, немското образование и Австрия беше така най-достъпното и близкото до мен. И се надявах да кандидатствам в техническия, да ме приемат и имаше програма, с която се преместа в Виенския университет технически. Но, колкото и да планира човек, не се получиха по този начин нещата. Скъсаха ме на всички изпити първоначално с математика. Аз така влезнах с голяма гордост и самочувствие, че съм math genius. Не бях. И то не се получи, тъй като в Словакия очевидно съм получил доста различно образование. Математика в България беше на доста по-високо ниво. Така че се наложи да мина през допълнителни уроци и тогава така почнах да получавам хубави оценки, но не успях да фана момента, в който се преместя в Австрия и останах в България. От 18 нататък в България? От 18 нататък съм в България и техническия университет започнах, автоматизация и информационни технологии. Търсих си нещо по-тех-ориентед, тъй като се кефа на технологии. И това, което ми позволи техническия, въпреки че доста мъка първите два срока, е, трети срок вече почнах да работя много активно. И то почнах да работя в корпорации. Почнах да работя в Nokia, ми е първата работа. И то, индиректно за Nokia, в call-център, който казва Сайtel, още съществува. И уникална школовка, ако трябва да съм честен. Супер много неща съм научил там и супер много неща съм научил от Nokia, тъй като ние имахме доста допири от телефоните и да хората от Nokia. И когато аз влезнах в Nokia, те бяха on the top. И гордостта да кажеш на приятелите ти, аз работя в Nokia. И да дойдеш с най-якия нов телефон, определено така ме караше да се чувствам много добре. Иначе преди това съм работил такива спорадични работи, колкото да си изкарам някой лев. Опита, който най-много ми е дал, е лятна работа. Работех като екскурзовод лятото на нашето Черноморие. Честно казвам, това много така ми даде самочувствие, ме промени като мъж и като човек, тъй като се налагаше да се оправям сам. Как се намери работа там? От София? Баща ми всъщност имаше туристическа агенция. И той пращаше туристи от Словакия и Чехия на нашето българско Черноморие. И покрай това аз реших, че ще му бъда екскурзовод на морето. Той си търсеше такъв човек, който посреща туристите, да ги ориентира, да е сигурен, че всичко с хотелите върви както трябва. И първата година отидох. Супер много забавлях, никакви пари обаче не направих. Те пари всичко се харчеше. Не е лесно да работиш за баща си, колкото да го обичам. Определено трудно се работеше на моменти с него. Но това пък опита от една година, следващата година вече имаш още една компания, на която мога да помагам, като екскурзовод, и когато работех за 2 компании, тогава вече почнах да правя реално и пари, които мога да се задържа. Имах много повече туристи в хубави хотели, така че имах наистина интересни хора, с които се запознах, и ако трябва да съм честен, супер много приятелства от този период имам още туристи, които са били мои, станаха приятели, и като се връщам в Словакия, се виждам с тях почти всеки път. И много готин спомен. И там наистина ми се наложи да развия много умения, които тогава не знаех, че имам. И не знаех, че ги харесвам, че ги имам.
пазарене, Добре. комуникация, така наистина с хора, нали, така наречения съпорт, където аз трябва да се грижа за някой, той да се чувства добре. А, и, а, и това, което нали, видях е, че има безумни ситуации. Хотелерите в България, както всеки би се присетил, изобщо не са лесни за работа, кой има огромно его, кой прави някакви неща, които не му харесват, или не му харесва аз как си върша работа, така че имаше силно с много ситуации, които така не бяха по немски стандарт. Немски туристи или само словашки? Не, само словашки. Само словашки. И попадах в много готини ситуации, които, нали, другата компания, за която работих, много ми даваха свобода аз да си развия нещата. В Созопо и в Китен бях Сега да основно. питам, да ми кажеш какво. И ми казаха, окей, това са представя. туристите, които имаш, сега ти трябва да ги караш да се чувстват добре, да ги ориентираш, някой да не им вземе парите, да не ги прецака, ако се разболеят, имат разстройство, което е, нали, всеки втори, трябва да знаеш да реагираш. Не си само да им кажеш, ето това е Сталинград, ами генерално аз съм цялата достъпен екскурзия. за тях, да. Аз съм достъпен за тях. Аз винаги съм, например, всеки хотел, ходех сутринта по 30 минути, 1 час. Те бяха 4-звездни хотели, отивам там и те знаят, че аз съм на рецепция, може да при мен. Аз, разбира се, ги записвах на екскурзии, защото това правих пари. И тогава, нали, се научих точно, нали, да съм по-entertaining, да съм по-интересен за хората. И те реално, като видят срещу тях е интересен човек и те аз към кажа, аз ще хода, много е яко, аз се забавлявам и те като, окей, ще дойдем с тебе. И на всеки човек правиш по някакви левчета, обаче като почнеш да завързваш нещата на края на месеца, реално ти си направил някакви пари от това нещо. И това се получи супер като опит. И също така ми дараха много свобода вече аз да намеря различен вид забавление за туристите, от който мога да взимам по голям процент. И, например, ги водих на гмуркане, водих ги на лодки и там се разбирам с местните. И те ми казват, толкова пари искам аз оформям цена. Нали, така че това е моят предприемачеството ми почна тогава, очевидно. И почнах да се разбирам. И гмуркането ми беше най-интересно, защото аз най-много се забавлявах. Но също така може да взема най-много пари от това нещо, така че сигурно най-много го рекламирах него. Но пък наистина е много готино преживяване. Аз съм супер голям фен на гмуркането с бутилки. И да, това супер много ми даде. 3 години го правих и мислих, че ще го правя даже повече от това. Но корпоративният свят така ми даде един друг поглед към нещата и когато почнах в Sitel / Nokia да се развивам, реших, окей, може би сега е добър момент аз да не съм екскурзоводче лятото, а да поема нещо по-сериозно. И разбира се, парите бяха много добри за тогава, за 20 годишен, нали, студент още, който допреди това живееше с 350 лева на месец. Изведнъж бях, нали, и също така да се справям с най-трудните случаи. И мен беше супер кеф да го правя. И там, нали, ми се наложи и имах възможността да развия точно, нали, тренинг, скиловете, които имам, как да науча не само аз да го знам нещо, а да мога да продам информацията на някой друг. И оттам вече тим лидер и, нали, по реда на нещата от всичките кол-център. Честно казано, от почването ми в кол-центъра до тим лидер беше 11 месеца. Виж кажеш два. Не. Тия туристи да сте научили да комуникираш. Да, и то ме приеха наистина в кол-центъра заради езиците. Така че... И ти говориш колко? 4-5? Аз говоря 5 езика и те тогава ме назначиха, най-вече, защото, нали, интервюто беше изцяло на английски. И ме назначиха заради, нали, това, че толкова спокойно говоря английски, но не ползвах английския за работа с клиенти, там ползвах чешки, словашки и немски. Така че... Само, да. Ти си един от малкото случаи, които в тези обяви за работа, които пише Customer Success с немски, английски, чешки и словашки, важи за един човек. Да, не or, and. Ами да, и силно се, нали, беше голям плюс за тях, че имате един човек, който може да помогне на няколко езика. И беше и късмет. Нали, в правилното място, правилния момент съм бил на правилното място. Жената, която ме интервюраше, беше словачка. Което, да, от Словакия. Да. И, нали, ние много си паснахме, защото аз си говорих с нея. Нали, тя е словачка, която живее в Германия и супер много си паснахме. И това им беше старта там. И много ми помогна това нещо. Много бързо ми омръзна да съм на линията.
И почнах да си чувъркам някакви мои неща и да тествам някакви нови неща с телефоните и това направи впечатление. Моята проактивност, не защото се опитвах да се натягам, а защото просто ми беше скучно да съм на линията и да отговарям на нали, как мога да ви помогна. Нали, това се забеляза и помагах на другите хора повече. И реално това ми позволя нали, да мина към следващите роли, които правих в Nokia. Мислиш, че това е някакво качество, което липса на повечето хора, точно тази, понеже е малко тема, точно проактивност, този интерес. Скачайки доста години напред вече, нали, след тази история и където аз вече се налага да търся хора, които да ми помагат да развивам екипи, модели, компании. Това е едно от нещата, които наистина се опитвам да намеря. Има ли го този човек по време на интервюто, тъй като даже да не знаеш, е окей, да нямаш всичките скилс, е окей. Стига да имаш желанието да пробваш и да си любопитен и да искаш да пробваш по различен начин нещата и да не трябва да чакаш някой да ти даде титла, за да почнеш да ги правиш. Това много го има, нали, и с хора, които са успяли в компанията, но това много ги спираше те да се развият по-бързо. От към skills, не от към titles. Защото няма тайтъл и затова си няма тайтъл и казват, окей, аз това разбирам, че искаш да го направя, но аз не съм менеджер. Аз викам, окей, това не се нуждае да си менеджер, просто трябва да имаш нали, уменията да го направиш, а не да имаш титлата да го направиш. Титлата идва след като покажеш на всички, че можеш да го направиш. И след като покажеш, че можеш да направиш един път, даже може би 2, 3, 4, 5 пъти, и в тогава е много по-заслужено. И тогава е много по-малки риск за компанията и риск за него. Никой не се кефи ти да отидеш на роля тим лидер и изведнъж, окей, ти всъщност не се справяш, айде да те върнем към нали, стартовата ти позиция, което няма как, всеки има его. Всеки нали, това ще го усети. Някои хора успяват да минат през това, доста хора не успяват и напускат и се пробват на друго място. А как го виждаш това в интервю? Каза, че още на етап интервю е нещо, което търсиш хората. Да. Как? Много интересно. Аз няма универсален няма френ въпрос, който може да зададеш, за да получиш отговора. Няма шорткът. Да, но това, което на мен ми е помагало да успея да извлече информация, която ще ми покаже този човек как ще се справи в неструктурирана среда, без титлата, е точно да тествам как те ще се справят в ситуация, която няма цялата информация и какво решение ще вземат. И аз това го правя чрез сценарии. Пример, нали, на интервюто им казвам, окей, ти си имаш няколко менеджера, което винаги се случва. Единият менеджер ти дава този таск и трябва да го завършиш за 2 дена, идва изведнъж по-високо стоящ менеджер и ти дава нали, друг таск, който трябва да стане сега. И му давам повече контекст, но не целият контекст. Да видя, ще ми задават ли въпроси, ще ми кажат ли, това не е моя работа, някой трябва да вземе решението вместо мен, да ми каже аз кое да направя. И аз, разбира се, им го усложнявам. Те ми казват, ще питам колега да не може да помогне. Нямаш колега, ти си сам. И разбира се, усложнявам им го, докато вече няма друг изход да ми кажат, това е. В смисъл, това мога да направя. Но ако ти се издразнат в процеса, ако кажат не, това е моя работа, моят менеджер според мен трябва да го реши това нещо, не аз. Нали, това са точно такива индикации, където този човек не иска да взима решение. Той не иска да поема повече отговорност преди той да е получил титулата. Дали 100% е така? Не. Няма 100% неща, но сигурно са някакъв вид информация, която аз взимам от този разговор, как той би реагирал в дадена ситуация. И аз трябва да го използвам това. Много помага. Има много други примери, но това е един, което много хора могат да го разберат лесно, защото много лесно ще се залъжат. Аз съм, даже много често го правя това, когато интервюрах хора за админ, за човек на рецепция. И те си мислят, че усмихвам се, мога да отворя Excel, е достатъчно. Не. В повече случаи това е супер трудна работа, тъй като всеки ти иска нещо. И ти трябва да приоритизираш сам, защото никой не знае точно какви всичките неща, които правиш, никой не го интересува. Ако трябва да съм честен. И ти трябва да вземеш решение, окей, на този менеджер, на този менеджер, на този менеджер, къде е по-голям риска и кое трябва да направя аз. А според теб това учи ли се или мускул, който се репетира, ако си поставиш цел? Абсолютно. Може да се научи. Всеки да има желание, всеки може да се научи. Според теб има ли хора, които просто нямат желание и това е окей? Има хора, които някакси избягват до такава степен да взимат решение, имат някакъв страх от това или пък, което или не искат да имат повече работа, защото мисля, че това ще им навреди на баланса, който те имат в живота им. И не искат.
И Не няма. искат. И Искат да съм в тръшкането. тази позиция, но рано или късно, въпреки че казват, че не искат, когато им е скучно вече, ще правят едни и същи неща, почва да мрънкат за други неща. Нали, мрънкат, го казвам по грозен начин, но почват да си търсят неща, които са им криви. Ами тук аз не получих повишение, тук аз не получих бонус. Да, ти си вършиш работата. Смисъл, По принцип. затова получаваш заплата. Смисъл, вече ако искаш повече, то тогава ти трябва да покажеш повече. Това много хора не го възприемат и мисля, че става автоматично. А защо? Има някакъв проблем генерално между хора, които си търсят работа, хора, които работят и менеджери, които управляват тези хора, че точно ето това не се разбира. Според теб, заради начина, по който в смисъл, заради работната култура, заради народопсихологията ли, какъв ни е филма, защото ние хем сме разбирачи от всичко, нали, защото аз мога да не го свърша, но ще дам акъл. Как човек срещу мен трябва да го свърши, но в същото време не е моя работа. Not my monkeys, not my circus и довиждане. Според това за какво? Защо? Никога не е само едно нещо, но до голяма степен според мен пречи, че всеки асюмва. Всеки асюмва спрямо информацията, която той има и спрямо неговото мислене. Има едно, нали, ти като напишеш assume, аз много обичах това да го пиша на дъската, да ми кажа, when you assume, you make an ass out of me and out of you. Добре. И наистина е така. Вместо да бъде изговорено това нещо, вместо да бъде разписано, вместо още, нали, когато почваш работата, да има една среща, където покаже, окей, такава е нашата структура, такава е нашата култура. Ако това не ви устройва, може би това не е правилното място. Ако вас ви устройва и ви харесва, окей, вие сте на правилното място и ние ще ви помогнем вие да стигнете, нали, вашият максимален капацитет. Но не е изговорено. Всеки си има нещо в главата и си мисли, че другият човек трябва да го разбере. Или пък, че той трябва да мисли като него, което няма как да стане. Всеки от нас има много различен бекграунд. Всеки от нас минава през различни неща, има и различни проблеми в личния си живот. Всичко това влияе. И рано ти, ако не го опознаеш този човек, и, нали, това става и за менеджера, и за не менеджера, то ти тогава не може да водиш един разговор, който да разбереш какви са амбициите, защо може би ги няма този амбиции, този човек. Може човека да има супер много неща в личния живот, който трябва да взима решение да прави и в момента той, нали, не може да поеме допълнителния капацитет да го прави и на работа. И това виждам, че много менеджери си казват, не, трябва да има ясна дистанция между мен и този човек и неговия личен живот. Аз не искам да знам какво прави в личния живот, аз не искам да го познавам, аз искам той да върши X и Y. За мен това е грешно. Аз не мога да работя така. Поне за мен това не е правилният подход ти да управляваш едни хора, но по-скоро ти работиш с тях. Аз възприемам всеки един човек, който, нали, официално репортва към мен, като един партньор. И ако той се справя зле, това ще рефлектира на мен. И аз ако не го познавам и не знам какво го мотивира, не знам какви са проблемите вкъщи, не знам, трябва да ги разпитвам, нали, какви сте проблемите вкъщи, но трябва да разбереш. Аз какво правих уикенд, дали? Как си? Добре си. Всичко наред ли в семейството ти? Колко често правиш между другото такива, айде да не ги наречем опознавателни срещи, но някакъв вид оперативка с тези хора, които реално директно репортват към теб, за да имате, т.е. да се aligned, просто да сте на една страница, да не си мисли всеки там, каквото си мисли в главата. Аз много обичам да ги правя много неформално тези срещи, така че хората го усещат формално, като е в графика. Много често. Като ти сложиш нещо в календара, то това означава в момента ще имам официална среща с Ивайло Секулички в 3 часа и, нали, не е написал аджендата, което ме притеснява, защото може би ще говорим за неща, които не са ми приятни. И затова в повечето случаи аз ги правя като, нали, излизам с хората на обяд, на кафе машината си говориме. Аз имам един процес, където минавах по няколко пъти на ден. Е така on the working floor. Е така, закачам хората, питам ги какво става, как прави уикенда, какво прави уикенда. Какво и как. И аз им разказвам. Нали, ти трябва да дадеш, за да вземеш. Аз им разказвам, бях на такъв курс, това ми се случи, спука ми се гума, какви ли не неща. Нали, този, нали, people approach-а. И хората тогава се отпускат и те да споделят. И ако вира нещо, което ме притеснява, тогава може би ще го дръпна на човек. Ще кажа, хей, всичко наред ли е? Нали, видях, че на последно време закъсняваш и, нали, ми сподели, че има някакви проблеми. Имаше нужда от мое съдействие, имаше нужда някой ден да вземеш отпуска. Всеки такива разговори, които могат да се водят, но при мен помага да не е толкова формално. Хората знаят, че аз нямам проблем
да изляза с тях, да се забавлявам, да си пинеме даже нещо заедно, да се смеем и след това на работа изцяло да може да си говорим конкретика. Не, тук ти underperformваш. Ако не ги подобриш, това е вълна. В смисъл... Така ли го казваш? Това ще я те питам, дали имал някой, да. който е разочаровал, някой, който все пак си имал някаква надежда, че ще е working bee, така да го наречем. Просто ще е някакъв efficient човек, с който работиш и накрая да те разочарова и да трябва да го вълниш. Да, много е. Сигурно не е само веднъж, но как апрочваш някой, с който, да речем, сте излизали предната вечер и на следващия ден back to work, какво? Ямо вълни. Ами, уволняването силно са много трики, като процес. Не само за теб, не само за човека от другата страна, цялостно за компанията. Така че със сигурност, когато един човек трябва да си тръгне от компанията, трябва да има свидетел. Винаги има някой, който да е страничен. Който е запознат с този човек, запознат е, че този човек не един път, не два пъти, 3 пъти вече не се е справил с нещо. И рано всичко трябва да го има документирано. Това е нещо, което ти тогава даже не трябва да го мислиш. Ако този човек не е изненадан на деня, който го уволняваш, значи ти си свършил добре работата. Ако той е изненадан, значи очевидно ти не си свършил добре работата, да имаш достатъчно breadcrumbs, които си оставил този човек да знае, че не се справя с този и този и този аспект, но с това се справя. Но ако този това число или пък този скил не се подобри, че е възможно той да бъде съкратен, тъй като вече не е полезен за компанията и компанията трябва да работи. Сърдят ли се? Не. Okay. По-скоро са разочаровани от себе си повече случаи хората. По-скоро те го възприемат лично, като аз фейлнах, ама фейлиър, а не аз просто, очевидно това не е нещо за мене. Очевидно аз, щом не давам всичко от мене да го подобра, значи това не е нещо, което аз точно трябва да правя. Ти така ли работиш? Тоест, ако аз не съм passionate за нещо, не е моето. Зависи. От кое? Дали изкарва пари? Не. Има хора и хора. Okay. Има, пример, когато говориш с един девелопър, е много различно от това, когато говориш с един project manager или менеджер на екип. На sales. Така че със сигурност ти да си един менеджер на екип, ти трябва енергията, пешена, всички тези неща. А когато си един девелопър, може да помогнат, но ти ще си ефективен, когато можеш да седнеш и 8 часа да не си говориш с никой и да направиш нещо, което е супер комплексно и изисква цялото ти внимание да е там, без да имаш soft skills, без да имаш неща. Ти просто трябва да можеш да се фокусираш и да създадеш нещо. Така че той може да няма този пешен, който да ми показва, че аз ще седна, ще го направя най-якото, но това пак е окей. Зависимост от работа, зависимост от позицията, зависимост от този човек има ли допир с други хора, по какъв начин има допир с други хора. Така че няма one size fits all. Със сигурност ти, ако си ентусиазиран за работата си, ще е много по-ефективен. Но пък има хора с много ентусиазъм and very little behind it. Но няма скил. Но няма скил. Така че винаги е комбинация. И има хора, които просто socially не са excited. Ама то не е нужно. По принцип не е нужно да си overly excited. Но ако ти си sales manager и не си excited, кофти за теб. Кофти за теб, значи не трябва да си sales manager. В смисъл, това гледаме в очите и си чувствам пръсналия такт. Да. А ти как оперираш? Тоест в собствения си живот, нещата, които ти подхващаш? Трябва да има интерес, трябва да има passion или просто това ми звучи като нещо логично, което да подхвана като следваща стъпка. Кое те кара теб да оперираш генерално в професионалните си решения? Защото ти все пак говорихме за обиколки в Созопол, Китен, до Сайтел и после след което си бил доста години general manager, реално бранч менеджер в България на FXM. Да. И сега нещо, което си хванал сам. Не сам, сам. Ми. Кое е нещо, което виждаш като възможност и казваш, това е окей, това е за мен. Кое те кара? Комбинация от това да виждам нужда от нещо и да е нещо ново за мен. Аз много ме натоварва, ако трябва да поддържам нещо. Ако нещо е създадено, аз просто трябва да го мейнтейвам, да работи по начина, по който е създадено, не е моята сила. И много бързо губа интерес и може би пешен в това отношение. Но когато виждам нужда нещо да се направи, и виждам как аз мога да помогна и е нещо ново, което мога да направя, това супер много ме мотивира. И тогава не възприемам работа като работа. Е просто проект, който ще направя
и аз ще се чувствам добре докато го правя и след като го правя. След което най-вероятно ще дойде момент, в който някой друг ще трябва да го поеме, за да го поддържа този проект и по този начин, нали, съм работил до момента и в FXCM това е място, на което съм работил 11 години. Никога не съм вярвал, че ще мога да се задържа на едно място толкова много години, но пък гледайки назад, аз почнах като първи служител, имах възможността да развия целия офис, да назнача различни хора, да видя как се прави цялото нещо. И то наистина са супер много неща. Винаги има нещо ново. Винаги има нещо ново, което може да се захванеш. И когато вече развихме екипите, видях, окей, имаме много нужда технически да подобрим нещата. Аз се кефа на технически неща. И почнах да занимавам с технически проекти, да оптимизираме, да автоматизираме. И там аз обожавам данни. И като видях, че реално окей, ако това го оправиме, ние спестяваме нуждата да назначим 5 човека. Така няма да нужда да ползваме рекрутинг. Платформи ли ще? Рекрутери, не. Рекрутерите. Хора. Кост. В смисъл, до голяма степен, нали, всеки един човек, който ти назначаваш. Personal Attack 2. Personal Attack 2. 0 на 2 за сега. 0 на 2. Всеки един човек, който ти трябва да назначиш, това са някакъв кост. Нали, това е времето на HR, времето на рекрутерите, но най-вече, нали, заплата на този човек, който трябва да дадеш след това. Бонуса, работното място. Всичко това е огромен разход за компанията. И когато почнах да правя такива проекти, видях, окей, аз мога да подобря финансовото състояние на компанията, като оптимизирам тези неща. И също така видях, че мога да подобря employee happiness-а, като те не трябва да имат 5 тула, които минават и да им създават фрустрация. Равно това беше също, нали, много голям ефект и много голямо подобрение, което видях, че хората супер много се дразнат, нали, на сложни системи, с които не могат да се справят. Трябва да ги обучаваш 6 месеца, след което... Да, ние сме на ClickUp и затова така и смешват сложна платформа. Да, и реално как да го направиш, колкото се може по-дъми пръв, да не могат да направят грешка. И особено в финансова компания, там грешките могат да имат много сериозни последствия. Имали сме ситуации, където наистина без да искаш може да вкараш пари 2 пъти на един клиент. И ако голяма сумата, този човек може да търгува и рано да не може да си ги върнеш вече. Те пари, защото ги е изхарчил. И да, всеки такива ситуации може да има, така че в една финансова компания е още по-голям риск да направиш грешка. И това много ми хареса като, нали, проекти, защото видях, че има много неща, които могат да се подобрят. И нали, връщайки се към темата, нали, винаги си намирам проектчета. Много обичам такива. Имам основа, която ми беше, нали, да управлявам офиса, да се грижа служителите в българският офис, да възприемат, нали, компанията като едно добро работно място, като се чувстват, че са appreciated, всички тези неща. Това им беше основата. И вече оттам почнах да се намирам сайт проектчета. Много обичам сайт проектчета, които да дават някакъв импакт. И много са. И до голяма степен съм създал около 3 екипа, нали, в FXCM, в различни посоки, които да дават value на компанията. И в повечето случаи, във всички случаи даже, защото вече не съм в компанията, нали, има човек, който след това да ги поеме и да ги мейнтейнва и да ги доразвива. А не ти да си тръгнеш и да падне цялата структура. Да, точно така. И аз да мога да продължа да създавам неща. И видях, че това ми е силата. И затова сега, наблягайки на това, което създаваме заедно с Сами, е точно, нали, сфера, където виждам, нали, къде мога да ползвам опита, който имам, нали, моите лични интереси в сферата на здравето, плюс това, че съм technically savvy, но не съм девелопър. Направи приложение, направи приложение. Да. Това е много яка концепция, която искам хората да понимат, че ти не трябва да си девелопър да направиш приложение, а просто да си креатор. Така че... Фер, но аз като човек, който ви тества приложението, даже аз следя крачките там, защото не ми работи това на Google Fit. Да, и вашето е по-акюрет просто. Това е много хубава реклама тук, що? Но не използвах AI за храната. Използвам я, но в повечето случаи просто не ям full meal. И не знам, ако снимам киселото мляко, примерно. Това е нещо, което сега подобрявам, да. Даже един ден Сами ми праща
Иво, не работи AI, нали, фичера на нашия ап. Аз викам, защо ми виж, снимах тази ябълка и не показва колко калории. Ме викам, да, защото то не е мил, то е ябълка. Да. Аз съм му задал, нали, конкретен много дълъг промпт, който така анализирай, нали, ястието, нали, като баланс мил, да има бълтачини и всички неща. И то ябълка така няма да. Не може да го идентифицира като храна, като ястие, просто като... И това е такова. Това може би е от нещата, които ще дойдат с време, естествено, но е интересно. Не знам колко е вярно. We shall see. Защото аз си го тествам, но тези точковата система, която сте направили, не гледам мапа в момента. Колко съм назад с крачките, но busy days, какво да правиш. Но точковата система много ме кара, сега понеже аз съм събрала 100 точки, мога да посадя дърво. Аз така го запомних. Да. Това, даже това е достатъчен мотиватор. Ако искаш да разкажи малко за приложението, защото ние ще го линкнем, но въпреки това хората не са aware аз какво гледам. Да. Това е много яко, така че ако искаш... Много се кефа, че си го разцъкал, как се казва. Да, нали, препращайки вече, минайки през целия опит, който тук изговорих вече милион неща, много видях как компанията може супер много да ти даде, но видях как може много да ти вземе една компания от гледна точка на движението, което имаш през деня. И аз като почнах да работя в Сайтъл, бях фитнес маняк в супер добра форма и изведнъж за 3 години станах хипердебелак. Да, ще не вярвам. Ще ви покажа снимка, може да я ликна може да сложим снимката. На кавара. Мисъл, винаги, нали, структурно хубавото нещо при моето, нали, генетично надебелявам равномерно. Нали, а не само корем или нещо. Но като ти покажа снимки, докато говоря, ще изваря една снимка да се посмеете тук. Аз станах 111 кила. Ти в момента изглеждаш 111 кила, мускулна маса. Не съм на 111 кила. Но да, станах 111 кила, което определено, когато се навеждах, се завържа обувките на краката и го усещах. Нали, едно пъшкане. И колко си висок? 1,87. 111 кила на 1,87. Представи си. Да. Да също стане, аз представям, ще видим. И когато се роди така сина ми, си казах, как съм се отпуснал, какъв пример съм за него и за децата ми. И почнах пак да тренирам. Разбира се, ми отне някакво време да се върна в форма, даже да подобра предишната си форма. И свалих на 86 килограма, доста лин. И видях, че ми изисква пък много усилия да държа 86, така че сега си поддържам към 92-3 и се чувствам много добре. Не се задъхваш, както станахме до 6 етаж, аз задъхах докато влязох в стената. Тук даже го имам, бях си го сложил, може да видите. Това не може да си ти. Аз съм това е с черна човек, коса, който е сниман. нали, с нужда за сутия на снимката и с доста пупа. Вдясно съм вече, нали, в 10 години по-късно и 20 кг по-малко, както се казва. Това е много мотивейшнъл. Да, мотивейшнъл е то. Нали, идеята беше да споделя този мотивейшнъл. Най-вече споделя, че е възможно ти да работиш в офис, даже, нали, да имаш деца, и да имаш даже странични интереси и да се грижиш за здравето си. И до голяма степен в FXCM ми даде възможност аз да видя как мога да помогна на други хора, които са в същата ситуация като мен. Това е първа работа или пък водят по-заседнал начин на живот и искат да направят нещо. И оттам тръгна цялото, нали, идея за приложението, за което споделя сега малко, исках просто малко да върна лентата. Контекстът защо. Е важен, да, но... Тъй като каузата ми е точно това. Как може да подобриш здравето на човек, който наистина води за едно начин живот, който и аз имах и до голяма степен още доста често имам, и трябва да балансирам по някакъв начин. И как е най-добрият начин да го направиш. И, нали, не само на теория, аз минах през това и реално ползвам неща, които аз съм приложил и също така ползваме неща, които сами, нали, co-founders, с който го правим, нали, ги е видял, нали, че работят при не само един човек, при много други хора. Тъй като той най-вече работи с хора, които са, нали, busy. И реално как да внедри грижа за, нали, wellness-а, health-а в тяхното ежедневие. И оттам, нали, целият този експириенс, който имаме и двамата, искахме да го вкараме в нещо, което е, нали, един тул. И този тул, нали, най-логично, берейки всички скрин зомбис, е да го сложим на телефона.
И също така, нали, като създах приложението, аз супер много обичам да създавам предизвикателства за хората в компанията, но най-вече за децата ми. И те сигурно бяха голям стимул за това, окей, как да ги накарам да се хранят по-добре, да се движат повече, като има някакъв, нали, reward, of course, което е точковата система, която ти сподели. Така че цялата тази комбинация от, нали, мои ситуации и проблеми, с които съм се срещал и решения, които съм намерил, исках да ги създадем в приложението на Health for Wealth, което точно това се опитва да направи. Да помогне на един човек да попадне в социална среда на хора, които искат да подобрят здравето си. И социалният елемент е супер важен, тъй като когато правиш нещо заедно с някой, много по-мотивираш, колкото го правиш сам. И реално нашата система, нали, помага на компании да създадат тази социална среда и да покажат на хората, че могат да чрез няколко клика да видят колко крачки са направили за деня и какво са консумирали. И те, виждайки данните, вече правят една крачка напред. Ти само снимайки храната си, знаеш, че знаеш какво си консумирал. Даже да не знаеш колко калории има, ти вече знаеш какво си консумирал. Някои хора толкова много храна консумират през деня и даже не осъзнават, че се е то, ако не си се интересувал, много ще знаеш колко калории има. Да, и даже не знаеш калориите. Факта, че си го снимал, ти вече си създал така един елемент и в главата си, че ти си го документирал. И документираш и нещо, измерваш и нещо, ти го подобряваш. Даже да не е точно, нали, перфектно, ти правейки тези стъпки, ти вече го подобряваш. И с крачките по същия начин. Нали, има го, сигурно сме се възползвали от елемента, нека се сравнявам с приятелчето. 100%. Тъй като това много помага. Нали, един човек казва, не, аз работя, имам деца и затова не мога да правя крачки. И после влизаш в приложението, виждаш, че Мария, която има 7 деца и нали, работи същата работа като теб, се подготвя за маратон също. И нали, ходи преди и след и тича и прави много повече крачки. Тоест конформизъм. До голяма степен конформизъм. Виждаш, че хората около теб правят нещо и ти викаш факт, и аз това не е лошо правя. Да. Особено ако е такъв елемент, а не е пушенето, да речем. Да, не е идеята, нали, виж то колко е нали, напред на стия, идеята е да видиш, окей, има хора, които са в същото състояние, могат да ги направят тези крачки, не ги направя и аз. Или нека пробвам да се доближа. И реално хората постепенно да си увеличават крачките, движението. И много хора казват, то крачките не е тренировка. Да, не е тренировка, много по-важно, отколкото тренировка, тъй като ти ако си, нали, седнал, нали, по статистика, колко според теб седим на ден? Като часове. Не лежим. 8 часа спим средно, ще кажа 10. Повече ли? Повече. Защото 10 е някакво... 10 си буден. Не. Повече 8 минус 24 минус 8 не е. Повечето време си мисля, че ходиш. Не е така. Защото какво се случва? Ти ставаш. Какво става? Правиш си кафенце, сядаш малко, подсъкаш на телефона, един час е изчезнал. След това, нали, всеки има различни сутрешни ритуали. Нали, мъжете може би прекарат малко повече време в туалетната. Там си отново. Нали, пак седиш. Пак седиш. След което какво става? Сядаш колата, пак седиш. Ти сядаш отиваш на работното. Градския. Да, ако има градския място, пак сядаш. И след което отиваш на работа, където сядаш на работния стол и изведнъж изчезваш в имейлите и забравяш, че не си ходил до туалетна и не си пил вода. Забравяш, че си човек по принцип. И забравяш, че си човек. Толкова наистина взема енергията и фокуса ти. И изведнъж, нали, свършил деня и ти пак сядаш да се върне, нали, в колата или в транспортните средства по място. Прибираш се вкъщи, изморен съм, искам Netflix and chill. Бам, 2-3 часа изчезва един филм и изведнъж се оказва, че 13 часа на ден седим. Това е брутално много. И реално ние от 16 часа, които сме будни, 14 дни, всички да станат. Всички слушащи да станат. Между другото, един ден правихме така презентация и накарахме хората, нали, аз малко маркетинг, ти ще го оцениш. Почнахме лекцията, искате ли да удължим живота ви с 20 минути? Кой ще каже не? И аз ги накарахме тогава станете за тази презентация. И получи се много готино и слушах хората по едно време, беше странно по едно време, вече не искам да седна. Толкова ми е хубаво така да се прав, да има движение и се отпускаш и реално, нали, не само човек, който презентира и ти се седне и го гледаш, а изведнъж всички сме прави и сме много по-ангажирани, нали, в целия разговор. И да, така че седенето е много важно. Много е килър. Нали,
ако седиш особено в една поза, нали, и структурно ти влияе просто ти като каза седене, аз съм си кръстосал краката, което не е супер полезно за кръсти, за гръбначни. Като хората ме питаха, нали, също говорихме, нали, колко е важно да се хидратираш, нали, да пиеш вода. Аз викам, водата е най-важна, особено за да те накара да отидеш в тоалетните да станеш от стола. Така че пийте повече вода, за да се разхождате повече до тоалетните и за да малко променяте позата. Нали, тъй като отидеш до тоалетна, окей, ще сетиш, ще направя едно кафе, ще заговоря с този човек и изведнъж ще си прекарал 10 минути не седнал. И си прекъснал този нали, процес, където седиш и не си отлепваш очите и врата ти е също скован и не се мърда от екрана. И всички тези неща на мен много ми навредиха. Нали, не само с надебеляване. Аз бях и от тези хиперамбициозните досадни, които ще работят до 10 часа, докато нещо не се свърши или не си завърши някаква негова идея, за да съм на тегач цял живот. И разпадани студиото. Нали, joke aside, да, аз като имам някакъв проект мога да откарам супер много време на газа си и докато го направя. Но това видях, че може много да ми вреди. Почнах физиотерапия, врата ме боли, рамото ме боли, коленете ме болят, кръста ме боли. През всичко минах. Ходих на какви ли не терапии. Истината е, че трябва да укрепнеш мускулатурата си. Истината е, че трябва да промениш стойката си. Истината е, че трябва да имаш движение. И тогава тези неща без лекарства, без медикаменти се подобряват. Имах една година проблем с кръста. Ходих ядрено-магнитен резонанс, какво ли не е. И като почнах да така наблягам на така най-важната мускулна група глутеус, която се нарича дупето, и като наблегнах малко повече, нали, на него, и видях, че изведнъж много по-добре се чувствам, много по-малко ме боли кръста и вече също не ме боли кръста. Коленете спряха да ме болят също. Ти на колко години си на 37 години съм. Не ти личат също. Благодаря. Но пък тези болешки станах нали, като отслабнах очевидно след процеса и към 28-9 годишни изведнъж почнаха такива някакви заболявания да имам. Особено нали, когато нищо не правиш един месец и отидеш да играеш баскетбол с приятели и си мислиш, че ти ще можеш да играеш както преди си игра и почна да те боли всичко след това. Нали, това е голям проблем. И много хора го правят. И много хора късат някакви неща и пък после са 3 месеца извън строй. Така че истината е в някакво постоянство и крачките, движението ти дава супер много възможност ти да го подобриш. И от тази гледна точка нашето приложение е точно това идеята, да помогне на хората да са по-осъзнати какъв им е сегашният левел и да видят как могат да го подобрят. Или как могат да правят с 1000 крачки повече. И ние им казваме, слез една спирка по-рано и се разходи. Така че се по стълбите. Нали, както и ти ми направи забележка, че го правиш. Да, смисъл, всеко едно паркирай, като ходиш в мола, паркирай не най-близко до вратата, защото там винаги не паркирай най-близко до входа, паркирай където е свободно, малко по-далече, пък по-лесно ще паркираш и ще походиш малко. Като отидеш до туалетна, направи една вратка, поговори си с хората и тогава се върни на работното място. Всеки такива малки неща супер много помагат. Като хапнеш на обяд, ако си донесъл храна, хапваш си, даже ядеш на работното си място, нека познаем. Аз съм guilty. И след това какво продължаваш да работиш? Вместо това може да отидеш, тук сте в много як квартал, може да се разходиш малко, да отидеш до Геомилев пазарчето, да си вземеш една хубава ябълка и да се върнеш тук, например. Не лоши идея, между другото. Да. И дали всеки такива неща, като почнеш да ги като почнеш да ги натрупваш и те изведнъж правиш, аз нямам проблем да правя 10 000 крачки, защото навиците, които съм създал, вече ми позволяват да го правя без да полагам някакви усилия. И в повече случаи, нали, зимата е по-трудно, разбира се, има начини. Лятото, ако правиш по-малко от 10 000 крачки, нали... Какво правиш? Но то 10 000 крачки звучат много, не са толкова много. Това е... Са толкова много. Въобще не са толкова много. Виж, 40 000 крачки са много. Има и такива хора. Имаме и такива хора. Виждам, в това приложение приложението има един човек, който аз не знам какво прави. Но пък знам, че аз съм ги правил лятото. Връзва си кучето. 100% си връзва телефона за кучето. Не, просто той е приятел на Сами, живее в Марбея, където силно ужасно за разходки, не кажем. И той вика сутринта тръгва там по плажа, по келовете, смисъл и се разхожда. Но сме имали хора, когато ние правим, нали, нашето приложение, нали, всичките неща, които изговорих, освен, че всеки човек може да си види собствените резултати, идеята е да може да има предизвикателства, които хората да правят нещо заедно и да имат и обща цел. Ние най-често обвързваме
предизвикателства, нека цялата компания или цялото комюнити направи, например, 10 милиона крачки заедно. И всички чуят 10 милиона крачки, как е възможно? И после като видят, че всеки един допринася, всеки един може да направи повече и изведнъж всеки се движи повече и всеки се кефи, че е част от едно нещо. И доста често бързаме тази цел и с нещо още по-голям стимул. Нека направим donation, charity, нека купиме нова кафе-машина, ако го направим. Всеки такива неща работят. Или пък точките, които си вземеш, може да съдиш дръвче. Това го направихме като нещо, което... Аз бях да засаждам дръвчета, като част от програмата миналата година, взех и децата ми, супер много се изкефиха. Как виж, 4 часа моите деца, дето очаквах да мрънкат, че тати, аз си ходиме, тати дай телефона да погледна нещо, не са погледнали телефон, работеха наравно с всички. Защото имаха кауза, искаха и се кефиха в природата, бяха и гледаш как всички копаят дупки, кой е ужулен, кой е такой, никой не мрънка и работят децата, което им покажа, че да, може. Може, да, трябва да има екзампъл от него. И трябва да има екзампъл и трябва да има някакъв стимул. Да го правиш, защото тати е казал, не става. Да го направиш, защото някой друг го е направил, не става. Но като виждат те резултата и сега казват, ходим да видим дървчета дали са пораснали. И това създава много готин елемент. Така че го вкарахме силно с приложението от тази гледна точка. А сега, като натиснах планта 3, означава ли, че трябва физически да отида някъде да си го засада или ти ще ми го засади? Аз ще го засада, но също така ние октомври ще го правим, когато се засажда дървчетата. Всичките дървета, които са закупени чрез нашето приложение, ние ще ходим и ще поканим хора от нашото комюнити, компании, с които работиме, който иска, може добре дошъл да ни джойне, за да съдим дървчета, но не задължаваме хората. Много компании, трудно някой път ние работим с компания, където е 3 годишен договор, ходи се, гледа се, поддържат се дървчетата и всички тези неща. Но да, гледахме по този начин да има различни хора, които се ръкефват на различни неща. Има някои хора, които ще се радват на това, че ще се състезават с най-добрия си приятел в компанията. Има хора, които се кефят на дървчета, има хора, които се кефят на храната, че си могат да се измерват. Има хора, които просто се кефат да гледат снимки, както типично Инстаграм, което няма, защото те, гледайки, възприемат информацията, най-вероятно и те правят промени в ежедневието си. И мислим да добавяме още доста неща. Така, списъка с неща, които искаме да направиме, за да създадем приложението да е още по-ефективно в това, което прави. Сигурно са доста голям и всеки има някакви други идеи. Какво може да се направи. Вчера даже бях на вечера с братовчетка ми, тя вика, знаеш какво ми трябва? Искам да мога да намеря къде най-близо има тенис, да има приложение така. Това също, да. Всеки такива неща, къде има стрит фитнес. Така че, възможностите са супер много. Wellness е нещо много необхватно. Ние в момента сме се фокусирали върху корпоративни клиенти, с които да работиме, взимайки моя опит, знам, че е много заседнал начин на живот и че компанията, когато инвестира в служителите да си подобрят здравето, служителя със сигурност го възприема като нещо, което е окей. Определено съм благодарен, че го има това нещо в компанията. И много път сме го виждали в компанията, как изведнъж тези хора, които до вчера са правили 5000 крачки, са правят 15 000 крачки и са ангажирани да продължат да го правят. И това ни мотивира и нас, че работи продукта. Много employer branding от гледна точка на ангажираността на работодателя за здравето на служителите. Защото ще има компании, които ще кажат, вие ще ни взимате от времето да правят крачки или да си снимат храната и така нататък. За какво ми да снима храната? Искам този човек да работи. Което смятам, че в бъдеще ще са работодатели, които ще имат много сериозен проблем с хайринга. Тоест, няма човек, който да си направи компромис с здравето, при условие, че ти първо си човек, който трябва да е здрав, за да си щастлив, за да си продуктивен и вече всичко останало само да се събере. Защото сега някой, който се задъхва, докато говори, както аз в момента, е малко по-сложна историята. Да мисля и за работа, и за проблемите в офиса, пък камо ли да си хвана още 40 неща и да гледам 2 деца. 7 деца. Случайно. Компаниите рано какво са? Те са един механизъм да събереш хора на едно място, да имат някаква обща цел. И оттам идва и проблема, че тези компании искат да кажат като добро място, защото вече има много избор, но също така виж как върват нещата с регулациите, с законите. Много е вероятно, ако тези компании не направят нещо за служителите, в бъдеще да има закони, които да ги задължават. Било то, както в момента са вкарани всеки осигуровки, пенсионни и всеки такива неща. Не е немислимо
да задължават компаниите да правят повече за служителите, взимайки предвид, че те създават среда, където ти седиш. В Америка са доста по-напред в това отношение. Там, ако имаш wellness програма като компания, те ти намаляват health insurance, който трябва да плащаш. Така че в Америка вече има инсентив ти да се грижиш по този начин повече за служителите си, като вградиш wellness програма, което, wellness програмата, което е нашата експертиза е точно не само приложение. Приложението е просто един хъб, който ние сме създали, да може да информираме хората по един стандартизиран начин и те да виждат резултатите. Но това, което е wellness програмата е ти да получаваш информация от експерти и да ангажираш хората да правят някакви крачки. Да направят не крачки, а като стъпки за тях, където да прилагат тези неща или да ги споделят повече в компанията. Така че ние затова имаме много лекции, workshopи и здравето не означава, че ние много хора казват, вие сте фитнес-джи или с фитнес неща. Изобщо не. Ние гледаме върху здравето много холистично. Било то mental health, било то emotional health, environmental health, също е до голяма степен част за съсаждането на дръвчетата и ако ходиш повече, ползваш по-малко транспорт. Аз много често, знаейки, че трябва да се движа повече, си казвам, окей, ще оставя колата вкъщи, ще отида пеша до мол. Или ще отида пеша до работа, или ще отида до магазина пеша. Или Люлин пак. Да, там не стъпвам. Да, бе. 15 км Люлин. Там ще си загуба телефона, който ще ми отмерва крачките. И от тази гледна точка ние гледаме да информираме хората, да им покажем една различна гледна точка, да разбиеме някои митове, които има. Силно си им помагаме на компаниите също към employee branding, тъй като е важно ти да избирайки си работодател, е важно да знаеш къде отиваш. И ако тази компания инвестира в хората по този начин, дава някакво, как казвам на български, credibility, че това е работодател, който не иска просто да те изтиска на максимум, а реално е склонен да ти даде. Да, ще си иска на 50, но и не да ти даде минимума, а ти даде неща, които може би други компании ги нямат, защото искат да накарат ти да се чувстваш добре направено на работното място и да не се чудиш утре не трябва да отида на друго място, колко ме оценява този работодател. Сигурно знам, че много хора казват, тук са много разглезени хората, виж всичко какво им даваме. Не казвам, че това не е реалност. Има компании, които със сигурност дават много повече, карат другите компании да изглеждат се едно не правят достатъчно. Винаги има някакъв баланс, към който трябва да се стремиме. И като компании, и като надцакване, кой ще даде повече, като заплата, кой ще даде повече като услуги. Проблемът, честно казано, е, че много компании искат да дадат услуги, колкото е чекнат бокс. Колкото да кажат, ето ние ти го картата, предлагаме. ето ти плодовете, оправи се там датка, И казват, ние се грижим за здравето на служителите. Ти като не дадеш мултиспорт карта, означава, че без да правя някаква антиреклама, не означава, че ти се грижиш за здравето им. Това даже модела на мултиспорт и General на membership, в който да е фитнес, е точно, че си разчиташ, че голям процент тия хора няма да си използват картата, което е факт по принцип. Да. Така, че и затова ние много искахме да бягаме от този модел. По-скоро създаваме нещо за всички, без да имаме такъв конфликт на интереси, че ако не го ползваш или не се интересуваш ти, ние няма да... Ние бенефитваме от това нещо. С цяло не. Ние влизаме заедно с компаниите, работиме заедно с тях, разбираме кои са ценности на компанията, какви са процесите, какви са нещата, които те имат нужда в момента и оттам изграждаме заедно една програма. Окей, имате нужда, наскоро сте били купени от по-голяма компания, искате да приобщите хората, правиме тимбилдинг, където създаваме различни ситуации, игри, които да сплоти хората. В приложението правиме екипи, свързваме хората от различни отдели да са, изведнъж да са част от един екип и да работят заедно върху нещо. Така че сме измислили много такива малки елементи, които могат да се добавят, които помагат на компаниите реално да решават проблемите, които те имат на работното място, знаейки, че аз съм ги решавал по този начин. А е точно без те да осъзнават. Най-добре е да внедриш нещо, без те да осъзнават, че това е крайната цел. И не, че го правиме сники, а просто го правиме, нека се фокусираме върху това и другото ще стане. Нека се фокусираме върху здравето и състезанието, то другите неща ще се наредат. Ти изведнъж ще се запознаеш с Мерика, която един път ти прати много гаден имейл, обаче сега виждаш, че тя е супер пич и вече сте заедно в нещо и вече ще гледаш по много различен начин. Или пък виждате, че имате също куче и реално вече имате много различни общи теми, освен да не помниш как ми отговори на това имейл, но беше гаден.
И нали, много хората така симват нали, някой път, тъй като комуникацията е станала много дигитална. Няма го този in-person, няма го този personal touch, или по-труден е този personal touch. И затова създадахме Health for All точно след пандемията. Точно след това видяхме огромна нужда. Коя година броиш след пандемията, че малко е... Да, много е вече Before Christ и After COVID. Да. BC е Before COVID и After COVID. Ами, прототипа го направихме, ние тогава се запознахме с Сами преди 3 години. Лятото, юни месец, преди 3 години. Къде запознахте с Сами? Ами, като го назначих. Да го направим. Да, здравей, аз имам нужда от това. Така наистина стана. Аз реално в компанията, сега какво сме, 2004, значи 2001 година. 2014 сме направили. 2024. Да. 2014, тук каза 2004. Така ли казах? То тук може би трябва да има някакъв календар да се знае коя година. Нашето приложение има и календар, ако не сте сигурни коя година е, за проблем с темата. Има много интересни неща. Трябва да споделяте между другото нещо, което гледаме. Трябва да споделяте повече от интерфейса на нас. Това също не е някаква тема, но хората като видят нещо как изглежда, за да се познават с него. Много по-склонни са после да влезат и да го пробват. Да, защото не си много интересни неща. Да. Работим по въпроса. В момента сме почнали доста активна кампания даже уикенда ще правим видео, което да покаже точно как, ползвайки приложението, то ти помага в реалния живот. Така че ще има едно през цялото време, получаваш notification за това, но то реално нещо се случва. Някой си е снимал храната и гледаш човека е седнал на обяд, нали, си снима храната и изведнъж получаваш notification, виждаш този човек е хапнал. И изведнъж виждаш ремайндър, че трябва да отидеш на йога и изведнъж вече си на йогата. Така че ще направим такова видео, което да покаже, нали, приложението, но също така, че това не е просто едно приложение, което ти отнема времето, а то е просто един хъб, който те ориентира във всичко, което се случва в wellness посоката. Така че това ни чака уикенда да записваме. Сме актьори. И решихме, че всички ще си участваме във видеото. Това е най-добре. Въпреки, че ни казват, той имате ли актьори? Не, ние сме си актьорите, защото ние сме представители на Health for Wealth и ние live and breathe. Нали, ние го живееме. Да. И затова ние ще си участваме във видеото. И ще забавляваме. Най-вече това ни е така кор концепта. Ние правихме едно такова видео, снимахме в Бояна с всичките ни колеги. Беше доста fun times. Ти каза, че бизнес модел ви е насочен към компании. Има ли някакво предизвикателство, което не очакваше, че ще срещнеш, а срещна? С компаниите? Очаквах го, така че това, което ми идва в главата, първо е нещо, което очаквах, е, че компаниите ние работим с HR най-вече. И HR не има работата, не иска да го кажа като нещо негативно, защото не има работата да поемат риск. Равно да почнеш да правиш нещо ново, те го възприемат като някакъв риск. Нещо, което как ще изглежда, какво се случи, менеджера ми какво ще си мисли. И те не са отдел, които ги назначаваме да взимат рискове. И от тази гледна точка, те виждайки нещо ново, звучим супер. Всички са продадени, готови са да го приложим, ако им кажем, даваме го безплатно, да! Сега е. Но и не го даваме безплатно. И те трябва да получат approval. И когато трябва да получат approval, те трябва да отидат към менеджера и там някой път риска, колко са склонните да поемат риска, така да, според мен това ще работи, нека го направим. И виждам, че повечето това им е трудно. Има, разбира се, и HR менеджери и HR менеджери. Факта, че работим с компании, показва, че има хора, които имат бюджет, разполагат с empowerment, да взимат такива решения, но виждам, че това е нещо, което по някакъв начин спира този страх от пробва на нещо ново, което може би още го няма всяка втора компания. И тоест, не е толкова валидирано. Като фуд ваучерите е готова работа. Да. И затова силно променяме много маркетинг стратегиите от тази гледна точка, как да стигнем повече до хората, които реално взимат полза от това нещо и те да си го искат и те да имат полза. Така че сигурно в момента даже доста активно обсъждаме как за определен период от време да отворим приложението, всеки да може да влезе и да го изтества, след което да видим още повече как може да го подобрим. Да, това ще е доста... юзери и е такъв цикъл да има. Защото ние през цялото време с всеки един клиент виждаме възможност да направим нещо, което да стане още по-лесно, да се менажира цялото нещо, лесно да се ангажират служителите и за което не сме се сещали преди това, например. Извън, нека трекваме спането на хората, не е това идеята, а по-скоро как
оптимизираме процеса на една компания, която си купи нашия продукт, да натиснат 2 копчета и нещата да върват по определен процес, без да трябва супер много четене, инволвмент и всичките тези неща, които са свързани с всяко едно ново нещо. Така че как да намериме, нали, първоначалната инвестиция, която си мислят компаниите, че ще имат, за да го подкарат. Така го кажа. Тоест, нищо неочаквано, което... То Да. отнема време. Истината е, че смятам, че просто отнема време, докато хората се запознаят. Може би не е ново като концепция това да се грижи за здравето на хората си, е ново като концепция ти да си директно отговорен по някакъв начин да им помогнеш. Да. Нали, защото те всички казват, искаме life balance, life-work balance, да има какъвто и да е, всичко да е точно, взимат се бонуси на бебета, на сватби, на колеги, на всичко, но някакси не и когато компанията трябва да поеме някаква стъпка. В случай нещо, което ти спомена но мисля, много хора няма да разберат инстинктивно е, че това, което вие правите за организациите, не е просто поставянето на цели. Вие наистина влизате лекции, упражнения, в смисъл пълната програма, така че тези хора да се чувстват по-пълноценни на работа, да се чувстват по-добре генерално в живота си. Нещо, което обаче ми е в главата е ти кога осъзна, че си дебел? В смисъл, нали, когато имаш проблем. Цигари, алкохол, наркотици, какво ще е? Жена в живота, сета. Кога осъзна, че това е проблем? Ти каза сина ти, като се роди, си каза, фак, нали, това ли ще съм примера. Тогава ли се усети или преди това си каза, тук тия дънки нещо ще ми тесни страна на работа? Всеки търси, в повече случаи, нали, аха момент. Нали, гледайки назад, много ми е лесно да го дам това с детето като аха момент, защото може би било последната капка, която е приляла чашата и аз, нали, много активно, нали, гледайки назад, съм почнал. Но бяха някои неща. Имах и здравословни проблеми, отирах, нали, на лекарите и ми казаха, ядеш много, нали, месо, трябва да намалиш храната. Месо ядеш много или генерално много? Да, генерално много. Спри да ядеш много. Аз много обичах такива всеки саламчета, си реже, така чопкане, както се казва, да си чоплиш нещо. И по едно време видях, че това ми се отразява. Нали? Те бяха някакви неща. Навеждам се, нали, усещам корема ми. Нали, гледам се в огледалото и го виждам. Нали, че изглеждам по различен начин. От както съм изглеждал, но и също така виждам излишни неща. Така че бяха някакви неща. Нямах аха момент, въпреки че това детето, нали, вероятно е мотивационното, може би за мен на този етап, което беше, но бяха доста неща. Силно как се чувствах? Изморен, прибирам се вкъщи, и ми се излиза. Такъв бавен. Нали, нямам енергията. И ти някой път, като нямаш някои неща, не ги знаеш, че може да ги имаш. Не знаеш, че може да си по-продуктивен. Не знаеш, че може да си нали, да си по-креативен даже. Когато... Да ставаш с настроение също. Да, храната има огромно влияние в това как мислиме. И сега вече, виждайки разликата, нали, още по-трудно е да се върна към нещо, което вече не ми харесва. Ето, един път край. Да, не, има много хора, които го правят този ефект, което е най-лошото нещо, между другото. И много често, когато правим ние лекции, точно, нали, основата на това, което казваме, нали, не търсете бързите резултати или не се опитвайте да, нали, спрете храната цялостно и изведнъж да сте само на броколи и зелено кафе, whatever the current trend is. Нали, винаги има някакъв тренд и някакъв miracle, което ще ти помогне. Тъй като тялото го възприема като стрес, което няма ти позволи нито, нали, your mind, нито your body няма ти позволи да го запазиш в повечето случаи, а ще го върнеш, най-вероятно ще го върнеш доста повече отгоре, тъй като тялото е много по-интелигентно от нас. Той знае, че изведнъж, губейки толкова килограми, си мисли, че нещо се случва. Аз трябва да предпазя тялото, защото очевидно нещо се случва. И то тогава нали, може да се създадеш доста проблеми. А когато го правиш постепенно, нали, е много по-различно. И тялото го възприема като нещо, което е по-натурално и тогава и то съдейства много повече в целия процес. И да, наистина гледаме да го вкараме, да ангажираме хората, да сме там, да сме с компаниите, да видят, че реално не е страшно, че могат да издадат една поничка, няма да им се развали диетата, че за всичко има място и ние ядем сами всеки неща, разбира се, но им показвам точно как е начина ти да си ги вградиш в ежедневието, за да ги хапваш и да не ти е гузно. Много хора това ги изяжда. Аз хапнах да развалих всичко, почвам от начало до година. Нали? И това е нещо, което
е факт. То е трудно за осъзнаване и пак смятам, че липсва информация. В смисъл липсва бързо достъпна информация за какво означава да живееш здравословно наистина и колко малко коства генерално просто да... Малките избори. Много малки избори. Аз даже наскоро сега не знам с кой си говорих. Преди, защото и аз споделям твоята история бях дебела, въпреки че горе от същи килограми като разлика. Но... И ти ли 111? 111, да, сега съм 92. Но преди много обичах шоколад. И торти с шоколад, и суфлета, и крем брюле, особено. Не знам какво така леко... Но и поничките от Lidl, специфично от Lidl. Но когато ги спреш, някакси после не си струва. В смисъл, ще си доеде поничка, ще изядеш поничка и си викаш, сега това нито беше толкова вкусно, нито беше толкова ревординг, нито има някакви има може би някакъв протеин там, но не си струва. Генерално за тялото ми накрая не си струва. И според мен е много трудно хората първо да видят това, второ нямат подходяща информация, има прекалено много информация в интернет, която не се проверява дали е достоверна и не мине малко време и скочи някакво проучване, което гръмне във всички медии под формата на няма да повярвате какво ви прави дебели и каквото пише в това, примерно пише ядки, защото имат много калории, примерно те това го гледат, пише не дейте да фаствате, защото ще получите сърдечен удар, никой не е прочел проучването да види групата каква е. И пише някакви глупости хората. Ти това правиш. И ти това правиш. Видя ли от твоето здравословно ядене? Сега ще умреш първо. Добре, смисъл. Не е толкова крайно и липсва това. И това осъзнаване... Примерно мен някои хора ми казаха, че съм дебела. Straight out the bed, дебела си човек неща. В смисъл, виж си газа, влачи се след тебе. Това беше Ричи, Евала, той се е в IBM. Но така ми каза един ден, викам, Мария, ти нещо... И аз вече на 4-5 човек без верно нещо явно ми е добре, що ме е чак толкова. И това ми беше момента. Просто хората да ми го кажат. Но аз никога не се усетих дебела. Беше абсолютно файна. За мен си бях топ, но гледайки снимки между другото, това е много брутално. Да се видиш дъното такова и после... Защо не? Аз гледайки снимките, където, например, държа сина ми, когато се е родил, където съм 108, например, килограма. И гледам, викам, колко съм пухкав. Тогава не съм се възприемал като пухкав. Дебеличък, бил съм си аз. И това е тялото, направено да се адаптира. Мозъка ни е направен да се адаптира към сегашната ситуация. И това, което виждаш в огледалото, но да, до голяма степен е проблем. И много хора чакат нещо да се случи, преди да трябва да вземат мерки. Това е разговор, който водя с много близки, даже и с сестра ми, какво чакаш нещо да се случи. А ти така ли го казваш? Да, с нея, имаш хора, както и ти имаш близки, където могат да кажат, ти си дебела. Аз по същия начин с сестра ми, колкото ми са дразни, не знам колко влияе, може просто го правя, да се чувствам по-добре, никога не знаеш. И не казвам се, какво чакаш. Но пък най-трудно е да повлияеш на хората, които са ти близки. Така че е много по-лесно. Е най-добре някой да си вземе, когато иска да си вземе. И реално, когато ти действаш, ти си lead by example, някой го вижда и вика, това искам аз да го направя. Дай ще да се разхода с тебе, дай ще дойда с тебе във фитнес. Това са най-успешните така, трансформации, където един човек е решил и просто се е закачил към някой. Тогава помага. Така че ти го каза, че няма информация, има много информация. Двете са така. Да. Просто има abundance от информация и в повече случаи хората какво случва? Почва да четеш едно, отидеш към второ, към трето и ти вече си объркан. Ти вече те страх да вземеш някакво решение, защото кое е правилното. И в повече случаи този парализис, анализис е до голяма степен проблем. Даже отидеш за 5 минути в фитнеса, да се разходиш в фитнеса, ти си направил нещо. Така че don't overthink it. Нещо, което лесно се казва, трудно се прави, но в повече случаи просто трябва да почнеш. Не как, а просто почваш. Отиваш, ходиш, е най-лесното нещо и то в повече случаи, ходих, сега ще хода малко по-бързо. Може би ще се кача на пътека, може би ще вдигна 2-3 щанги. И в повечето случаи, когато почнеш и се надгражда, е много по-лесно, но много помага да отидеш в среда, където хората това им е ежедневие.
И ние това искаме да направим. Нали, в повечето случаи да създадем социалната среда. Това много хора им липсва. Аз имам приятели, които нали, ми казват, те са нали, приятел даже сега е в България. Сами, поздрави. Другия сами. Другия сами. И той ми казва, как се премести в Лондон, няма около мен човек, който тренира. И аз като не съм в такава среда, трудно ми е да се мотивирам, нали, да отида. И вика, дай се чуваме по-често. Е така, поне говорейки с някой, който е нали, в такава среда и прави нали, неща за подобри здравето си, аз ще се мотивирам и някакси ще ми е в главата. Защото иначе като отидеш там, седнеш на маса, отидете, пиете, ядете, барбекюта и това ти е ежедневието и реално ти си живееш него и се адаптираш към него. Нали, адаптацията, съжаление, тук има и негативи. Ако си в среда, където има хора, които се грижат, интересуват се, четат, пробват, сготвили са си храната вкъщи, а не отива да вземат един бургер или пица, защото е най-лесното нещо, да си вземеш от съседната лавка. Тогава ти вече почваш да си променяш. Нали, има го този израз You're the average of the 5 people around you. Това е много тъжен израз и много верен. Много е верен. Така че ако искаш да промениш себе си, промени средата си. Това е the easiest thing you can do. И някой ще каже, то няма никакви приятели, пак ти използвача, а то просто си смениш приоритетите в живота, но това, което ти казваш, според мен е available. Е applicable за всяко едно нещо в живота. Ако ти искаш да си по-успешен в това, което работиш, ако искаш да си по-успешен в това, начинът по който живееш, семейството, как се държиш въобще в личния си живот, това ти е обкръжението изцяло. Дали се грижиш за себе си генерално, защото примерно, нали, нищо лично към ваш мъжете, много лично всъщност към мъжете, но генерално за поддръжката при вас е барбар, примерно, и фитнес. Няма много малко ходят на фейшъл или на маникюр или на педикюр, на всички неща. Да. А ние тук всеки ден си говорим за ретиноли, витамин С, ама ботокс рано ли, късно ли, ама смисъл 100 000 други неща, които пак зависи от самото ти обграждане, защото ако някой каже, мен не ме интересува как изглеждам, при аз бужам така ставам, аз си скубам устака, директно излизам на улицата и почвам да ги рина всичките, ако това ти е обкръжението и ти е такъв. До момента, в който не ти стане неудобно от нещо, защото пак трябва да има някакъв такъв момент, в който ти стане удобно и го казвам, аз преди се обличах много като момче. В момента съм Дънки Стейнска. Лош ден. Но момче тип от H&M мъжката секция. Предвид, не знам защо, но някакъв такъв вайб беше, че се едно ще съм minimal effort. Pick me, пак, как ти да е. И излизах на една среща с едно момче в кафе в Дания и ме хвана срам, че той е с мен. Едно мен ме хвана срам за него. Викам, може би има трябва да срещу косата, нещо. И то е точно заради хората, които видя около теб. Да. Именно, да, защото гледам някакви адекватни момичета покрай мен. Викам, фак, момиче, аз съм 30 години, но как ли да е? Жени, които седят супер такива възпитани, изправени, изпънати. Чак, че пак смених позата. И много, много влияе. И не е за подценяване. Ако се затвориш само, и го давам като пример, защото познавам хора, които не живеят в България и са затворили само с половинката си, даже нямат приятели, двамата напълняват и ги виждаш как се разширяват и вземат се повече пространство на планетата. И това е много и не спира. В смисъл няма край. Трябва да излязат. Има край. Съжаление, има край. Да дойде този край да по-бързо даже, колкото и да звучи морбидно. Но пък има край. Нали, дано е време, нали, някакъв ефект, където те могат да го обърнат. Но съжаление, това е нещо, което много влияе на твоето здраве. И, нали, и около мен и в семейство много примери, където нали, аз не познавам семейство, което няма рак. И то в повече случаи рак идва при хората, точно които се водят много заседнал начин на живота и се хранят доста нездравословно. Сега има, разбира се, милион теории какво още може да допринася, но няма как да помага. Ти ако погледнеш от тази гледна точка, че факта, нали, статистика, ако се движиш, или ако тренираш 20 минути на ден, намаляваш риска си от сърдечни заболявания на половина. Няма лекарство, което ти го даде това нещо. Няма добавка, лекарство или броколито също няма да помогне в това отношение. Смисъл, което ще помогне това ти, например, да си активен, да се движиш. И реално това да е доказано, че помага и хората го знаят. Това не липсва като информация никъде. То не липсва като информация, но той не липсва като информация цигарите колко са вредни. Много далечно. Някакси хората го виждат. Да, това невероятно е при другите хора, но не и при мен. Аз генетично съм окей, най-вероятно чувствам се добре, изглеждам окей, защото те са адаптирали вече. Баба ми живя до 98. Да, и пушеше, например. Това ми любимото, да. Баба ми пушеше до последния ден. Да. Супер. Да, така че има го това нещо. Наистина
много е лесно да убедиш себе си. Нали? Don't fool yourself and you're the easiest person to fool е нещо, което е applicable за нас всички. Всеки минава през това. Нали? В момента, бъдейки тук и говорейки за здравето, факта, че и аз съм попадал в ситуация, където съм надебелял и съм се отпускал и след това за някакъв период, всички сме такива. В смисъл, всички го имаме в генетиката като някакъв процес в тялото ни, където да се отпуснем, да влезем в по-комфортна зона и да трябва или някой да ни събуди, или пък ние да си намериме, нали, по някакъв начин енергия да събудим. Не казвам мотивация, защото много хора надценяват мотивацията. Мотивацията идва след резултатите, а не идва преди резултатите. И ако чакаш мотивация, успех ще няма да излезеш през вратата. Нали, това е нещо, което много хора, как не намериш мотивация? Не я търся. Няма, това е, да. Ти не искаш да ходиш. Ти не ходиш, защото много искаш. Ти отиваш, защото трябва да отидеш. И, защото знаеш това какво ти дава. И аз, това като каже, нали, за някои хора наистина обичат да тренират, обичат да са активни, но много хора не обичат. И то не е нужно да го обичаш, но самия факт, че ти се насилил и си превъзмогнал себе си да отидеш някъде, е достатъчно ревординг, после да излезеш някаква усмивка и ти е много яко. Защото сега не знам някой да каза, ходих на фитнес, ами отвратително. Почти няма такъв човек. Всеки мой кеф, че е минал себе си и все пак го е направил, въпреки всичко. И това са всичките хора, които отказват алкохол, цигари, почват да живеят малко по-здравословно. Въпрос към теб. Виждаш ли минус? Тоест, има ли някъде според теб някакъв негатив от това, когато си бил дебел и сега като си лин? Минус. Нещо дали ми липсва по някакъв начин. Не, или дали не усещаш нещо в тялото си, което преди било по друг начин към по-добро, пък сега е малко по-зле. Има ли въобще и такова нещо при теб? Аз мога да ти кажа от женската гледна точка. Дай ти, може би, аз ще се представя нещо. На мен ми е студено. Нон-стоп ми е супер студено. На мен сега кръвната ми захар е сравнително по-ниска. Аз си фаствам. Тоест, мен първото ми ядене беше преди 2 часа. Аз още не съм ял. Окей. Печелиш. Но... Всичко е състезание. И това го усещам в съществото си, че просто ми е студено. В смисъл, това е отдял, което е на маста. Всички сме се завивали в този офис, защото всички сме сравнително нисък процент подкожни мазни. Повечето хора с някаква и нискокръвна захар. И ми е много студено. Преди се потях като животно. Бях животно given, нали, все пак, че бях доста по-стабилна. Но сега сме животни, не се променя много. Просто ни казват хора. Не се ме е студено на живота. Много интересно. Със сигурност има някакъв фактор, където преди допълнителните завивки са ти помагали. Оплътненията. Но някой път тези неща, дали е causation, дали е... се опитам да го кажа. Дали или correlation. Тъй като много хора имат, много жени имат този проблем и мъже, разбира се. Това, че им е студено. Аз имам малко подкожни мазнини, не ми е студено. Изобщо. Даже аз съм от хората, които рядко съм много облечен. Вкъщи аз не издържам да съм с дрехи. Всеки като ми дойде на гости, що си гол? Така ми е хубаво. Това е not to self. Не ходи на гости не съм чисто гол, но пък много мраза съм с много дрехи, защото ми е топло винаги и ме задушава. Пък, силност по други хора познавам, но е след определено време това се проявява и не знам какво помага, ако трябва да съм честен. Помага малко да, според мен, без medical advice here, е да се експознеш малко повече към студеното. Да се вдигнеш прага малко на чувствителност в това отношение. Не означава, че трябва да правиш cold dips. Това ще кажа, можеш. Накарах приятелката ми го направи, въпреки че тя казваш, че ще направи такова нещо, по същия начин зиморничава. Не, студен душ, ти си луд. И след 2 месеца гледаш студен душ. И след 1 година бум в ледената вана. Така че... Хипертония ми звучат нещата. Не, нашето тяло е уникално. Нашето тяло просто му се възхищавам толкова много с какво всичко може да се справи. Хората се подценяват. Хората подценяват това какво може да се справи тялото и умът. И много ме изкефи преди години открих един много готин ритуал, казва се Темаскал. Той си представи една палатка на земята, в която се вкарват камъни, които са нагорещявани 4 часа и почват да се поливат с вода.
вътре в палатката. Има шаман, нали, той е хилър, не шаман, аз му казвам шаман гресно, който е вътре, той бае, всеки споделя, има билки, не магически, обикновени, и реално полива тези камъни и вътре става сауна. И ти в тази сауна стоиш час и половина. Де напред ходи. С теб, между другото, е била на тази темаскала, да. И аз много искам да се пусна, защото тя ми каза, че има съвсем голи хора, има не толкова голи хора, е била някакво супер такова разказваш един гол. Това е Иво. Чисто голи хора, не, защото тя те познава от друга фирма, но как си да и познаваше. И има много такова, като експириенс каза, че е било много примитивно до голяма степен. По готин начин, наистина. Back to Origins, изцяло, защото ти си на земята, ти имаш допир до земята през цялото време. Това е единственото студено нещо. Всичко друго е вряло и реално отваря се само 4 пъти, нали, палатката, нека нареча, за да влезе малко въздух. В останалото време ти определено също, че си на предела и виждаш, че реално можеш още. А как не умираш? Не умираш. Тялото наистина е изградено по начин, по който да се справя с доста по-екстремни ситуации, колкото си мислим. И, припадна ли някой? Не. Okay. Никой не е припаднал. Ходил съм 4 пъти. В Мексико, който бях, също го направих и беше уникално там. Беше доста по-различно. И интересното има хора, които се отказват. Има много хора. Ние тогава, когато го правихме тук в България, влезнахме към 20 човека, останахме 5 накрая. Да, това ще да питам. Те затова не припадат, защото излизат. Те излизат. Окей, добре, да. Излизат. Но пък, според няма да припаднат. Просто да се преборят малко повече с дискомфорта. Но пак не искам да дам медицински съвет. Колко минути е това? Час и нещо. Час и нещо седиш на сауна. Motherfucker, окей. Наистина интересно, най-готният елемент е колко с хората, които си в тази палатка, толкова се отпускаш, толкова можеш да споделиш след това, толкова няма его, няма значение с каква кола си дошъл. Всички се преборихме с нещо много трудно. Вече няма его. Всичко може да си говорим супер отворено от теми, които в момента ни засягат и които са ни важни. И това е готин елемент. След това накрая даже теб не ти се излиза. Тук ти е едно такова отпуснато, говориш си открито с хората, които са там, така че е готино. Ние като говорим за survival и така нататък, може ли да говорим за нещо, което ще ти се случи скоро или още по-дълго? Да, може, да, мисля, че може. Ако не, ще кажа го изтрием просто. Да. Това, което се случи, което съм супер excited, не е толкова работно, пък може да има и ефекти там. Тъй като тук почваме по-работни, но вече вдигнахме към лайв теми. Ще влизам в състезание, което е такова реалити шоу, което за първ път ще го правя в България. Казва се Острова на 100 гривни. На 13-ти заминавам. Те ще го излъчат септември месец. Ние кастинга... говорихме дали е лайв, човек. Не, няма да е лайв. Не, ще се случва септември месец. Кастинга беше доста интензивен. В смисъл, много ме изкефи, че по време на кастинга виждам, аз много подобно интервюирам хора, но те бяха по-екстремни с психолози, сценарии, игри, готино го бяха направили. Наистина, ЕВМ за организацията и начина, по който подбират хора. И да, на 13-ти ме чака едно... Да, той реално те селектира, 30 човека заминаваме за там и вече си има някакви предизвикателства, които ще ни пускат там. Нали, самото пребиваване на острова ще е интересно. Той е Survivor почти. В смисъл, ти си оцеляваш там, нали? Те не ти дават вила като в Ергена, да речем. С 30 жени вътре. Не, изцяло си в природата, в джунглата. И много яко изглежда. Много така... Това е още нещо, което не мога да дискозна. Но далече. Пък далече, да. В Азия, нека генерализираме. И... Много интересен елемент, който аз търся нещо, което да ме извади от комфорт. Аз 17 години съм бил в корпорация и тогава никой не може да се позволя такова нещо. Викаш, заминавам да оцелявам. Да, и сега ми се е паднало такова нещо и много ме така предизвиква като нещо, което лично аз ще си изкефа да мина през това. Но пък аз го възприемам и като аз отивам на лагер. То малко. Си няма да нужда да си плащам, нали, отгоре на всичко. И ще ми вземат и телефона и изцяло ще ме изолират и ще ми създават игри. Няма минус. Не, има минус. Там ще има дъжд, всичките условия. Ти си ходил в джунглата, в сауна, в средата на джунглата, it's fine. Така че, да, определено е много интересно преживяване и съм сигурен, че на база на това, което видях от хората, които го създават, ще го направят като нещо много готино. И да, определено много различен
различна страница в моята книга. Как се подготвяш? Смисъл, ще изкараш ли някакъв курс за ориентиране, примерно, или... Не, честно казвам, моята подготовка, което много хора ме питат за това нещо, как се подготвям, за да ми е спокойно там, аз се подготвям тук всичко да върви както трябва, тъй като съм човек, който има отговорност. Имам 2 деца, бизнес, имам баба, за която се грижа, която живее тук наблизо. Така че гледам да си уреда така нещата, да ми е спокойно, като съм там, че тук всичко съм направил да върви и даже и докато ме няма мен. И това ще ми е подготовката да мога, като съм там, изцяло да съм в елемента и там, като пристигна и видя хората, тогава ще мисля стратегии. А ти не знаеш кой ще се състезава с теб? Не. Това е много интересно. Много ни се караха по време на кастинги да говорим и ги разбирам. Наистина те искат изцяло да го има този елемент на на създаване на социалния елемент да стане там, а не ти да се запознава с него и после да сте си вече приятели изведнъж, като отидете там. Заедно, защото се губи този елемент на изведнъж съм на остров с непознати и кой ще ми е приятел, кой няма да ми е толкова приятел, кой ще е the bad guy, the good guy. Така че ще е интересно. Има австралийски сезон. Там реално имам повече информация какво ще се случва там, но пък те доста ще го променят, доколкото разбрах, така че те първа ще видим всички, някои по-скоро, вие в септември месец. Много според мен ще е много интересно, като гледаш, понеже 30 човек си е фирма. Реално, и да ви разделят на 2 екипа, ще предположа ли, примерно, колкото и да ви разделят, то всеки си е една малка организация и който каквото и да обяснява, без значение от контекста, един отбор си е екип. И този екип е много... Винаги има един, който мрънка, винаги има един, който е лидер. Всяко семейство го има, камо ли всяка компания. Да, смисъл, то 4 човека винаги има един. И това винаги е много интересно, особено в контекста на оцеляване. Те затова вървят и толкова реалити се даде. Да, социален експеримент, да видиш като събереш различни хора на едно място, как ще се разберат. Той Ергена е тежък социален експеримент. Никога не съм го гледал. Така, мисля, че почти никой не е седнал да го гледа, освен Кукушев, който просто прави репортаж и накрая, за да не трябва ние да го гледаме, естествено. Но пак има някакви достатъчно откъсти да хванеш, че е тежък социален експеримент, просто с Gold Diggers, генерално. Не всички, но да бъдем искрени. Повече. Това става. Но anyway, това е много exciting и ще го гледаме с интерес не скоро, но въпреки това. Да. Но за да се върнем обратно не към темата с работата, но по-скоро към healthy wellness, като един от последните въпроси, че ние така доста заговорихме с теб, ти в момента как живееш? Очевидно не си ял още, каза, което хем е подготовката за острова. Да, хем предполагам, че е част от факта, че си бил много заед или че просто фастваш? В повечето случаи е комбинация, тъй като аз искам да фаствам, съзнателно го правя, но пък се запълвам деня така да не усещам, че фаствам. Тоест всички срещи сутринта? Не всички срещи, но определено си запълвам времето, пия кафе, сутрин доста, аз съм много обичам кафе. Това ми е едно от така нещата, като ми казах, какво ще липсва кафе и червено вино. И те казаха децата, аз мислих, че това се подразбира. И затова казах кафе и червено вино. Но не всеки ден фаствам. Имам си някои дни, фаствам. Някой път с децата си седам, си хапвам закуска, така че нямам изграден режим, понеделник, вторник, така. По-скоро вече съм набрал достатъчно опит да подхождам по-интуитивно и спрямо момента цели. Аз варирам малко в килограмите вече, но пък когато почна да тренирам, някой път решавам, ще тренирам сега малко по-силово. И пък ще тренирам малко повече за сърцето, кардио ориентирано. Така че това са промените. Гледам да си правя живота интересен, като разнообразявам с различни занимания, стига да съм активен. Гледам винаги да си поддържам ходенето, крачките, като нещо, което е основа. И като видя, че не съм ходил достатъчно, това ми е индикация, че не съм бил достатъчно активен. И вече си вкарвам тренировки. Различен вид. Ако е хубаво времето, лостове. Ако не е толкова хубаво времето, фитнес. Сигурно съм пробвал и други неща, бойни спортове, от бокс, до джиу-джитсу. Тайчи не съм. Аз много се кая на тайчи. Тайчи не съм. Аз като съм ходил 2 години на карате, като бях дете. Но бокс много ме кефи, не знам, в динамиката, в енергията, на спорта. Не си ли го на пол денс? На пол денс? Да.
Да звучи точно така, Няма да както... споделя. Конфиденциална информация. Конфиденциална информация. Нещо, това е много силово. Хората го подценяват. Това е много силово нещо. Аз съм пробвал. Кой не е пробвал, като види лоз да направи нещо? В смисъл, всяко едно дете, нали, в мен... Знаменце ли се казва това? Да, такива неща, да. Това е калистеникс. Нали, вече. Кой го прави това? Пробвал съм, трудно е, много е трудно. Аз особено съм висок, нали, дълъг съм като цяло и тежа, така че определено е трудно. Един път, по време на пандемията, от скука очевидно, бях решил, че ще си развия такива някакви умения. Калистеникс. Да. И реших, че ще науча да правя стойка. И се научих. Какво е стойка? Това... На ръце. Задолу хендстенд. Да. Окей. И така че се научих хендстенд да правя. Така? Да, това беше the next level. Успях да направя 2. Ето това е едно занимание, може би сега, ако съм на острова и се чуя какво да правя, мога да нека се науча да правя хендстендс. По телевизията ще гледам. По телевизията. Това е Иво, виждаме никак такава въздуха. Супер рандом, какво да правя? Да. Аз сега го гледам това. Но това е много готино, така аз много стимулирам хората да си търсят, не само да тренират, да си намериш, окей, искам се науча да правя шпагат. Това за мен най-вероятно ще е доста дълъг процес. Или пък да си научиш някакъв скил. Защо пък да науча някакъв нов скил, което даже да няма някаква невероятна полза от него, хендстенд, може би някаква ситуация, пак е нещо, което ти си показал, че си го задал като задача и си го направил. Хората подценяват колко нашето самочувствие се влияе от нещата, които си обещаваме и не правиме. И реално до голяма степен много хора, които с ниско самочувствие са минали през много такива серии на обещания, които не са изпълнени. И доста от обещанията, които си правим като хора, са точно свързани с нашето здраве. Ходенето на фитнес, ходенето на тайчи, whatever it is. И реално ти като не го изпълниш, въпреки че си мислиш, че си окей, твоето подсъзнание знае, че ти си обещава нещо и не си го изпълнява. И реално това много действа на самочувствие на хората. И го виждам като нещо, което е супер голям фактор и когато те почнат да се грижат за себе си, ефекта от това, че ти си по-продуктивен на работа, най-вероятно има нещо, което си по-здрав, физически си по-здравословно се грижи за себе си, но ефекта, който ти имаш от самочувствието, което си набрал, от това, че реално вече си не само си обещал и си направил нещо, това ти увеличава продуктивността, това ти увеличава капацитета, това ти увеличава, че ти можеш да направиш много повече неща, защото ти вярваш вече повече в себе си. Как? Това е нещо, според мен мнение пак е, че хората се разочароват от себе си, когато си постигат прекалено високи цели. Примерно, аз за една седмица ще сваля 2 кг. Няма да свалиш 2 кг, сега да си удариш част от ръката, примерно, генерално просто няма стане. Но малките стъпки, примерно, не дей да почваш с 10 000 крачки, почни с 3, после с 5, после с 7, както ти първо ще се науча на ръце, после ще се науча да правя лицеви опори и флаг и така нататък. Но мисля, че това до голяма степен също убива, но и смятам, че генерално философията ти за живота трябва да е малко по-лек към съществуването ти. Сега не всичко е за всеки, не е на всяка цена. Да. И не е нужно да се депресираме за това, че днес не сме пили 3 литра вода или не сме си свършили, да речем, не сме отговорили на всички имейли. Аз в момента съзнателно знам, че имам 28 непрочетени имейла и ме бъгва това, но знам, че не трябва да ги отварям още и трябва да изчакам до другата седмица. Ще видя дали ще успея в това мое тежко начинание, но просто хората трябва да започват с малко по-реалистични goals, на чист български, с себе си на работното място в личен план сета. Да, абсолютно съм съгласен и пак звучи много лесна на теория, но как се прави това нещо. Това, което при мен помага и съм виждал при други хора помага, ако имаш някаква цел, не се фокусира толкова върху целта, а върху процеса. Ти можеш да имаш цел. Да, кажи си, искам да отслабна толкова килограма тази година, например. Обаче ти, като го ставиш така, абсолютно постижимо е за една година да останеш 5 кг. Но пак не го правят много хора. Защо? Защото е прекалено далечно. Защото целта е там. Сега този месец си има почина, време, защото Жорката и Иванката имат рожден ден и няма как да стане. И в повече случаи хората се фокусират върху целта, което е далечна и тогава не се усеща, че трябва нещо да направят. Вместо това се фокусират върху процеса, което е окей, трябва гордо да се движа с 1000 крачки повече. И то е малко. 1000 крачки на ден, кой не може да направи повече 1000 крачки на ден? Вчера видях, че не съм си направил крачките и реших да скача на пътеката вкъщи с 10 минути. Правих 1000 нещо крачки, искам 10 минути. Нищо не е. И реално е такива малки неща, като се фокусираш, някакси задам процеса, в който ще следвам.
то тогава е много по-достижимо. Вместо една цел, която е постижима, даже на теория, но е далечна. Хората много сме изградени да мислиме краткосрочно. Нали, като животни. Нека го наречем. Наистина, това ни е survivor. В смисъл краткосрочно. Ще мога да се наям утре. Нали, това не е краткосрочната мисъл, вместо за да планираш за цяла година и няма какво да се лъжим. Защо се правим на хора, които не сме? При положение, че трябва да знаеш, че трябва да се манипулираш. Няма нищо лошо в манипулацията, стига да е продуктивно или за добра цел и да се манипулираш и да си заложиш някакви неща в графика, които да те накарат да ходиш повече, да се грижиш по-добре. Като базови неща, искам да ям по-малко сладко, не си купувай. Яш го навън. Примерно. Просто яш сладко, или ако обичаш, но пък не просто яш го навън, не вкарвай и злото в къщата. В смисъл, ти ако знаеш, че ще се изкушиш, особено, например, до втора чаша винце, сега ще си хапна нещо сладичко, например, и тогава много вероятно да посегнеш към тези неща. Много хора ме казват, ти пише алкохол, как така? Да, не е проблем алкохол, проблем е какво ядеш, докато пише алкохол в повече случаи. Сирене, каквото и да е. Просто консумираш. Корема не си почива през цялото време, го тъпчеш с нещо. Но до голяма степен хората сами се саботират в това отношение. Трябва малко да се манипулират. Просто да си махнат някакви неща от вкъщи, да пазаруваш по определен начин, да си сготвиш малко повече вкъщи, да си подготвиш нещата, да сготвиш, да си улесниш процеса, да има колко се може по-малко търкащи фрикшън, за да може да го направиш. И не. Това беше като крипи врата направо. И тогава става. И в повечето случаи най-якия ефект, който най-много ме кефи, като някой прави нещо малко. И после извиниш, той е толкова горд от това, че го е направил, те ще направи още едно. И това е the beauty of habit stacking. Ти като направиш нещо малко добро за теб, много вероятно направиш още нещо. И колко такива книги има и колко хора ги четат и колко хора се дебеля. И така е. Наистина е така. Да. И затова всички неща, които говорихме, ще подействат при 10%. Което пак е хубаво, ако подействат при 10%. Няма нещо, което действа при всички. И пак, има време, има ситуация. Много хора се опитват да си намерят оправданията с това, че имат генетично нещо, което ги происходи. И може да е така. С тия хора в инвалидни колички се набират и правят. Абсолютно, но това е, че ти ако се фокусираш върху това, ти ще се вкараш в victim mentality-то, което е най-грешното нещо. В смисъл, life is not fair, get over it. Смисъл е нещо, което позитивизма, но пък това те кара да си мислиш, окей, очевидно не са ми раздарени същите карти, но пак какво мога да направя с тези карти, които имам и да се фокусирам върху това, което мога да променя, а не върху това, което не мога да променя, а мога да се оплача от него. Много стойк. Може би очевидно съм чел така книга наскоро и затова съм философ, но помага. В смисъл, аз черпам инспирация от много неща. Книги, филми, хора, подкасти. Така, че ще трябва да примери, този подкаст няма да свърши, докато не чуем примери. Книга. Филм, човек, подкаст. Книга, филм, човек, подкаст звучи много яко, между другото. Книга една от скорошните, които прочетах, което е на тема стоицизъм и много ми харесва, е на Райан Холидей. Той е доста известен писател. Ego is the Enemy му е най-известната книга. Но това, което е решил в момента е да напише 4 книги за всеко едно virtue. Като всяка на български. И тази, която прочетах е Courage. Така че... Записвай. Совка, помагай. Не ми ти те помагай, да. Да, и е много готина точно, една от най-редките качества. Не е patience, е courage в повечето случаи. Courage дали е равна no fucks. Courage дали е равна на код доди, код стане. Семията, давай. Не е точно. Не е точно. Прочети книгата, как се казва. Муви? Като муви... Интерстелър. Не, обожавам го този филм, на ден си говорих. Сега аз вече гледам почти само сериали, защото нямам толкова време да гледам някой път цял филм и пък не искам да си заделят 2 часа. Обичам да гледам филми. Нямаш време за цял филм, но имаш време за 16 сезона сериал? Или? Different. Но филма, който в момента гледам, който е сериал, той е стар.
Но пък ме кефи, че дава много различни така гледни точки и става дума за така са Даруки, което е сериал Даруки с полицаи в Лос-Анджелес. И там е много интересно, тъй като главният от главните герои е нали, полицай, който на 40 години решава да стане полицай. Така че ме кефи от тази гледна точка как един човек с опит, може би не нали, физическите възможности, може да влезе и да има една различна гледна точка. И това, което ми харесва в филма е, че дават много различни така перспективи. Знаем, че расизма е проблем. Вкарват го нарочно да се види, че има полицаи, които са расисти, има полицаи, които нали, са проблемни. Нали, не е всичко идеалистично. И много ми харесва комбинацията от нали, проблемите, че нали, умират полицаи, как се справят другите с това. Така че много интересен филм. Това отношение. Сигурно си има много забавни елементи. Аз обичам филми, които са забавни, не прекалено драматични. Може би прекалено драматично го обясних. Всичко е вкарано в един хумор. Това с този дебели актьор ли или бъркам сериалите Даруки? Чай ви. Защото аз съм също много гледам сериали. И само на кино ми се ходи на някакви филми. Не, ти да видиш, има 8 от 10 в IMDb. Брех, че да видиш. Го има в Netflix. Да, иначе да, силно като нали, много филми мога да спомня. Аз много обичам филми. Така че Dune 2 много ме впечатли. Dune 2 всички но е просто нали, всички биха казали да. Нали, децата ми толкова са го запомнили това нещо и гледаш някой става вкъщи и сега се чудо става букни. Защото екси толкова е много е въздействащо. Въздействащо, да. Уникален филм. Начинът, по който го снимате е велико просто. Да. Човек ли беше следващото? Човек да е после подкаст. Човек и подкаст. Като човек... Аз съм сигурна музика. Да. Ще почвам подкаст. Нарочно ще завършим с човек. Подкаста, който така го прослушах и ми действа мотивационно, въпреки че не търся мотивация, както говорихме, но пък много така inspirational, като нали, човек, особено тези двама човека, като си ги представих и ги видях в подкаста, още повече ме заредиха. Рей Шети, предполагам сте го чували. Той има уникален подкаст, забравяхме името на подкаста, of course, и беше с автора на 5am Club, Робин Шарма. Тези двамата направиха подкаст заедно и нали, си говориха за новата книга, но си говориха цялостно с това нали, Being a Better Human и е уникален. Просто те двамата да ги видиш всеки с неговия акцент, да говорят за passion, motivation, нали, Being a Better Human, просто много, много мотивиращо и нали, може би философски действия, защото двамата са такива по-философи. Единият нали, бил монк, нали, монах, другия пък е писал книга за монах. И са събрали да, монк who sold his Ferrari. И са събрали. И беше много интересен подкаст да, нали, да ги видиш нали, actual monk, нали, човек, който пише монк и пише такива по нали, вдъхновяващи книги. И цялото ме заради, особено докато го слушах в колата. Колко дълъг е подкаст? Тези двучасовите или 4 часовете? Не, по-късичък беше. До 2 часа беше сигурно. Рей ще не ги прави толкова дълги и затова ги слушам. Защото те на Джо Роган някой 4 часов подкаст просто... Зависи с кой трябва да го гледам на 5 пъти. Да, стига да не е UFC чемпион, там губи много. Но другите, които са по-такива... Има интересни по 4-5 часа. С този... как каже, най-известният канадски, той е доста контровършъл психолог. Даже сега наскоро го баннаха да не преподава. Много е известен. Джордан Питърсън? Да, благодаря ти, да. С Джордан Питърсън е много дълъг и много интересен епизод. Той е много интересен като човек. Наистина, Джордан Питърсън. И, нали, дълга тема, нали, с него със сигурност. 3 тема, да. Кефа му са на някои неща, но не на други. Така със сигурността си, така и това му е силата. Със сигурност. Много интересно. Имат нещо общо с Ендрю Тейт, двамата. Не знам, някакси като вайба има нещо. Вайба е аз знам, ти не знаеш. И на двамата вайба е аз съм 100% прав. Двамата са highly intelligent. Просто двамата им виж колко бързо може да избереш сценарий, по който да говориш и просто да изговориш. Знам, брат, не знам това дали е някаква. Но пък... Да, интересно са. Но така от хората, които, честно казвам, не го познавам лично, но много така inspirational ми действа. И пак открих го по време на пандемията от YouTube видеа и сега пак си пуснах някакви видеа. Особено опитвайки се аз да се заземя.
малко повече, защото сигурност, разработвайки бизнес, берейки бизнес, говорейки за милион неща, през цялото време бизнес. И някой път има нужда малко, бизнес, нека си малко по, нали, basics. И това е, може би, супер, нали, фъни за някои хора, Садгуру. Садгуру не го знам как. Садгуру е един индийски... Садгуру е много смешно име, може би. Той е индийски гуру. Той е факер джаб или не е той? Не. Okay. Не. Той е уникален оратор, който по един много лесен начин, с много готини истории и вицове, успява да говори с хора от Харвард до... Знам кой е Садгуру, окей, да, държаш в България преди май една година. И е много интересен човек. Той е много интересен. Много интересен човек, уникална енергия има. Как по много лесен начин може да ти обясни някакъв човешки, може би, проблем или драма с хумор на моменти, защо взимаш толкова на сериозно тип вайб, което много ми харесва. Защото аз съм голям поддържах на това, че не трябва да се взимаш прекалено на сериозно. Не трябва да... Това, което правиш, е хубаво да го приемаш сериозно, но не трябва да се взимаш много на сериозно. Какъвто и да си менеджер, колкото и да си богат, каквато и кола да караш, какъвто и апартамент да живееш, колкото и да си висок, колкото и да си здрав. Са ти стрували джуките и каквото и да е. Няма значение. Защо не трябва да се вземеш на сериозно, защото само ще навреди на теб и на хората около теб. И той е много добър в това. Да. Много е добър да покаже как ние страдаме от две неща, които трябва да са ни най-силните качества от нашата памет и въображение. И това му е така от основните негови код, че страдаме от тях вместо да ги ползваме. И те, ако почнат да те ползват, въображението на това какво ще се случи утре и паметта от това как са били нещата и че пак ще се случат по същия начин, повечето хора страдат от това. Ето, нали, това е един от принципите на стоицизма, че ти не знаеш какво ще стане и това, което е стане, не можеш да промениш и имаш поглед само върху днес и това трябва ти е концентрацията. Не... Така че той е един по-различен гуру. Той е много интересен, да. Е много интересен, много харесвам. Много е готин. Това от хората, като някой каже с кой би искал да се запознаеш, да имаш така вечеря. Да. Най-вероятно би го сложил него, тъй като някакси има нещо, което излъчване, което ми прави много уникално. Той ще промени, според мен направо ще измени. И даже има такава ситуация, има една книга, която се казваше Midnight with the Mystic, мисля. Пак се върнаме към книги, не трябва да го завъртаме цялото. Просто сетих за нея покрай книга, тъй като има жена, която така имала супер много известна бизнес жена, с много компании. И тя имала възможността така да е с него, нали, на някакъв остров, където всяка вечер да си говорят точно на огъня за лайф. И за това как, нали, може би тя възприема живота и какви са някои неща, които може би пречат да се чувства добре. Така, че... Без значение бизнесите и всичко, което е. Да. Това има някаква фундаментална истина, че ти си живо същество преди всичко останало. И има нещо също, което колкото по-стари книги четеш, има една и съща тема на проблеми. Проблемите на хората като същества не се променят. Даже имаше някъде в Помпей, мисля, че беше открит. Има стъпка на дете, което е стъпило докато са леели там нещо и с едно децата и тогава са били същите и са минали през това. Има оплакване към съда, защото съседа е крещял много на жена си, някакви такива неща, които говорим за преди 3-4 години, които са все още апликабъл. Звучи много. Хем е много в човешката история, хем е нищо на фона на планетата, в камъни на фона на Вселената и също време нашия живот е фракшън от цялата тази история и по-скоро трябва да не забравяш, че си смъртен и че това, което си е много временно и проблемите, които имаш ги имам аз най-вероятно, ги има и тя и докато ти каза не се знае кой какви неща има на главата, повечето ни проблеми са еднакви. И не е много трудно да проявиш емпатия следователно към някой и да минеш в офис и да кажеш, какво прави, добре ли си, имаш нужда от нещо? Абсолютно, толкова са навързани всички тези неща и ти много хубаво ги самарайзнат, защото това е концепцията да се взиме сериозно и бъди човек тук сега, говори с хората, наслаждай се на това, което имаш и всичко се превръща и в работна сфера, и в личната сфера, и и на остров. И вероятно също ще са подобни концепции, с които ще се сблъскваш или се сблъсква един човек, така че да. Тоже наистина не смятам, че ще е много интересно предаване. Аз по принцип не съм фен на реалитетата, но смятам да го гледам.
И с това мисля, че това, което каза и ти накрая, беше много хубав така завършек на подкаста и да не станем от тези сърдните подкасти по 2 часа, въпреки че сме там вече. Но ти благодаря, че реши да се включиш. Надявам се, че е било приятно за теб, колкото е било приятно за нас и за тези, които ни слушат. И ще дойдеш след шоуто да кажеш как е минало. Супер приятно ми беше. Много мерси за хубавия разговор. Благодаря на всички, които слушат подкаст с име Бачкаст. Окей, бай!